Когато в предаването Q&A анализираме инвестициите у нас, икономическия ръст, демографската ни катастрофа и много други въпроси, винаги стигаме до някакви недостатъци в образованието. Дълбоко уважавам труда на българските учители и преподаватели, но днес предлагам да оставим на страна преклонението ни пред благородната мисия на даскала и да говорим за онези реалности в образованието, които пречат на нашите деца и внуци да се реализират достойно в 21 век. Възможно ли е властта у нас да разработи и осъществи специална програма, която да гарантира качественото образование на българските граждани като основен фактор за тяхната конкурентоспособност на световния пазар на труда? Не само е възможно, но е задължително. Но да започнем от началото на въпросите. Разбира се, че ще стигаме до образованието. Образованието. Какъв образ създаваме в младите хора днес? Ако им създадем образ, че рушветите, с рушвети се взимат изпити, какво развитие на икономиката да очакваме? Ако им създадем образ, че животът не е ценен, какво решаване на демографската криза да очакваме? Така че какъв образ създаваме? След като уточним въпросите с образа, трябва леко да се осъвременим, леко да се адаптираме към настоящия свят. Така? В настоящия неолиберален свят, с всичките му предимства и недостатъци, образованието е бизнес. Крайно време е вече това да го разберем. Образованието е бизнес. Световните университети са големи бизнеси. Училищата по същия начин, вярвам, ще се съгласите с това. Българските университети и българските училища също са бизнес. Обаче това е един много специфичен бизнес. Така, защото ако го приравним с бизнеса продажба на домати и зеленчуци, не е такъв бизнес. Той е много специфичен и духовното продължава да надделява. В този бизнес има нещо, което се нарича държавна поръчка. Така. Тоест държавата възлага нещо на университетите и училищата да направят. Тук ние имаме думата и можем да кажем каква да е държавната поръчка. Каква да е. Децата трябва да се научат да мислят, студентите трябва да се научат да разсъждават, трябва да са независими, самостоятелни и ред такива приказки, но как се постига това? Ми това се постига като държавата изиска от университетите 4 много важни неща. Памет. Трябва да се учат хората да запаметяват. Трябва да имат памет. Защото паметта води до интелектуална автономност. Брилянтен израз на Умберто Еко. Да. Без памет ще се чудим до утре и до други ден защо са се срещнали лидерите в Париж. Съвсем наскоро. Без памет ще забравим, че това, за което са се срещнали преди 100 години, е започнало на Балканите. Да. На Балканите още ври екипи. Не е спряло да ври екипи. Второто необходимо нещо в държавната поръчка за образование – концентрация. Абсолютен дефицит на внимание. Наблюдаваме абсолютен дефицит на концентрация. И това има своите обяснения в така нареченото дигитално общество или в така наречената цивилизация на зрелището. Един друг автор, Марио Варгас Льоса, така определя днешното време. В тази зрелищна цивилизация на образи непрекъснато губим концентрация. Ние и тези след нас. Така че трябва да се учим да сме концентрирани. Без концентрация няма как да се получи анализ в развитие. Анализ на динамика, анализ на тенденции. Третото нещо изключително важно – воля. Къде е волята на днешните млади хора? Между другото, това е поколението на българския преход. Време е да си зададем въпроса. Къде е волята? Виждаме една парламентарна безволя. Но моля ви се, не е това, което ни е необходимо. И четвъртото най-важно – емпатия и обич. Как държавата всъщност дава тази държавна поръчка? Чрез закони, нормативни актове, чрез институционална система. Имаме ги. Въпросът е, че не правим качествени и задълбочени оценки на тяхното въздействие. Да. Оценка на икономическото въздействие, приходи-разходи и оценка на социологическото въздействие върху обществената среда. За да стигнат до университета, българчетата трябва да минат през училището. Да. Учебните програми, на какво се учат тези хора? Според мен, от основните проблеми на средното образование, както имаме в момента, е, че сме решили, че може да имаме едно и също за всички. Да. Нали,
Аз съм учил в Софийската математическа гимназия. Там имаше деца, които бяха на такова ниво, което е несравнимо с всички останали ученици в сферата на математиката, където е било другаде. За съжаление обаче, Министерството ни налагаше едни програми, които ограничаваха обучението по математика. И нашите учители още тогава, преди повече от 10 години, се опитваха да по някакъв начин да вкарат още малко от това учене. Да си идва събота и неделя. Просто сте класи... случили на учители. Случили сме точно на тези, на такива учители, които са истински даскали, за които ти говори в анонса. Тоест, в същото време има други хора, които математиката е нещо, което те няма да се допрат в никакъв случай до такъв, такъв размер, какъвто са могли моите съученици в, математическата гимназия. Те имат нужда от други неща. В момента имаме една система, която ни казва, че за всички е еднакво. Истината е, че има различни системи, има различни интереси, има различни фокуси, които могат да имат учениците, и на места те вече успяват да се проявят. Нали? Виждаме това, което се случва в училищата, където се заобикаля програмата. Има хора, които си намират извън класни занимания, има дори домашни. Добре, ученици. Ама тая мода за частните уроци, това направо съсипва финансите на едно семейство. То днес се ходи на частни уроци буквално по всеки предмет. Защо става така? Защото имаме такава програма или такова качество на услугата, което не задоволява родителите. В един случай, примерно, ако ходите на, уроци по математика, те ви служат, за да може да прекрачите някакви граници, които между другото системата е наложена, например, кандидатстването в гимназията. Тоест, имаме едно. Имаме един модел, който в момента е остарял, който не занимава с някакви такива детайли от сорта на. Какво точно ще се учи по литература в 10-ти клас, а вместо в 11-ти ще има ли Байганьо, ще има ли друго произведение? Не, това е много важно, дали ще го има Байганьо. Въпросът е, че имаме много по-фундаментален въпрос. Дали това е изобщо начинът, по който ще подходим към литературата? Дали това е изобщо начинът, по който ще обучаваме по математика? Може би трябва да се върнем към въпроса на това каква система използваме, след това да се занимаваме с детайлите. Аз съм съгласен, че Байганьо е изключително важно произведение, нали, то обославя разбирането и за политика в момента в голяма степен. Да. С каква подготовка идват от училището децата в университетите? Индивидуален е отговор на този въпрос. Мога да обособя различни групи, но четирите неща, които споменах в началото, памет, концентрация, воля и обич, категорично ми липсват в аудиторията. Започвам да си ги създавам сама с младите хора, с които работя. Така че тази, бих казала, фундаментална подготовка липсва. Тя е много пропукана. Би трябвало. На мен ми прави впечатление, да завършили висше образование на момчета и момичета, които не владеят правописа в българския език. Ето за това миналата година по това време правихме едно домашно къде изчезна пълния член в българският език. И учениците, и студентите писаха. И едни от най-интересните разработки бяха, изчезва пълния член в българският език, също както изчезва деятелят, извършителят на действието в общественият ни живот. И след като не знаем кой е извършителят, подлогът, много ясно, че няма да правим и няма да употребяваме правилно и пълен член. После ми прави впечатление, че в училищата учителите вместо да конструират познанието на детето в един план на урока с съответните точки и подточки. Всичко се излива като в една кофа и самото дете не може да се ориентира в тази материя, която му преподават. Да не Те се опитват да ги учат на изуст нещата. Не, да не генерализираме така. Аз вече съм на прага на второто ми средно образование като родител и видях, че има и такива учители изливащи, и учители вливащи. Тези вливащите са общо взето белите лебедите в царството на патките, така да се каже. Но има ги тези хора, работят тези хора. И ти започна с това, че разграничаваме системата от труда на учителите. Правилно е. Имам твърде много хора, които благородно и с родолюбие гледат своята учителска професия. По-скоро системата им пречи. Аз смятам, че това се отнася и за висшето, и за средното образование. Ако говорим за висшето образование, и това е засегнато и въпрос с всеки град да има университет и така нататък. Има. В момента системата с държавната поръчка стимулира университетите, които са някаква форма на преподавателски колективи, на учени и преподаватели колективи, да правят следното. Да прекарат възможно най-големия брой студенти през системата. Студентите имат, те виждат смисъла в образованието си за тапията, по-голямата част от тях. И имаме едно механично, нали, ние ви лъжим, че ви преподаваме, вие ни лъжите, че учиме.
Какво трябва да направи властта, за да се увеличи външният интерес към нашата страна? Един голям въпрос напоследък. Да, комплексни са нещата, но можем да идентифицираме няколко така големи проблема. Първото е този вече създаден имидж на страната ни като място, в което присъства корупция и некомпетентност. Второто нещо, което е проблематично, и пак го видяхме наскоро с максималния осигурителен доход, който беше вдигнат, имаме една тенденция, особено в последните години, за изкуствено увеличаване стойността на труда. Логично е да се увеличава цената на труда в България. След като ни напуснаха толкова много хора, ние не можем да осигурим кадри за индустрията. Да, това всъщност е третото нещо, което играе. Тук втората ми точка беше за изкуственото увеличаване. Mm-hmm. Това увеличаване, което се случва изцяло по политически причини. Да. Така и трета точка. Третото е точно това е проблема с трудовия ресурс, с кадрите. Защо липсват кадри навсякъде в България? Освен това, че са заминали, защо тези, които излизат от университетите, не могат да заемат съответните места? Това образование, за което говорихме преди малко, то е всъщност в основата на нещата, защото Стоян завърши с човешките ресурси. Аз това го наричам човешки капитал. Къде се кове човешкия капитал? Това не е като биткоини сядаш и пред един компютър ковеш. Не, не. Човешкият капитал се изработва в училище и в университет. Така че ето там се корени единият корен на този проблем с липсата на чуждестранните инвестиции. Така че нека да ги направим най-накрая, нека някой да ги инициира най-накрая тези оценки на икономическо и социологическо въздействие на нормативната база, на това, което имаме. Нека да го видим. Ама няма да го направят. Няма да го направят, защото има една много вредна хипотеза. И тази хипотеза, ако вземе да се окаже вярна, има една хипотеза за тотална неефективност на сегашните образователни системи и образователни институции. Трябва да ви кажа, че видях наскоро един директор на столично училище самостоятелно във Фейсбук беше направил такава собствена оценка на ефективността на закона за средното образование спрямо примера на неговото проспериращо училище. Чудесно, много хубаво, ето хората го правят. Обаче, според неговата оценка, нормативната база е добра. Има някои неща за подобряване. Запитах се, за всичките ли училища в България този закон действа по този начин? Или е пак отново онова познатото ни за едни брадва, за едни сватба, за други брадва? Ако това е така, това значи, че образователната ни система всъщност генерира неравенство, генерира цивилизационно разслоение. Да. А това са проблеми, много големи проблеми пред човешкия капитал в България. И после, какви са перспективите? Перспективите какви са? Ами най-накрая да се смени философията на изчакването, чакането, прехвърлянето на отговорности и така нататък. Да се смени философията на държането на кокала. Говорихме си за това по средата на лятото. Тази философия, това мислене да изчерпи своя потенциал и да започнем нещо да правим в тази държава за тези прекрасни млади хора, които имаме. Аз искам да кажа, че хубавото е, че всъщност част от хората и колежката тук е изразител на това нещо. Да. Търсят алтернативите вече. Нали, защото нали, не може да чакаме политиците да седнат и да направят тези трудни неща, да направят оценките и така нататък. Да. Хората поемат сами инициатива. И между другото това с частните уроци и с тези учители, които са бели лебеди, това е пример за поемане инициатива. Моля за вашите отговори. Защо и как започна спадът на европейската икономика? Трябва ли да се страхуваме в тази ситуация, в която се намира нашата европейската икономика? Има нещо, което ни преследва нас, българите. Нещата се случват при нас малко по-бавно, с известно забавене. Ето и този спад в икономиката е започнал от 2016 година, усетен през 17-та, първото три месечи и така нататък на 18-та малко по-осезаемо. В България обаче все още не е така. Ние показваме някакви малко по-добри показатели, нали така? В момента спрямо някои от европейски държави сме по-добри, спрямо някои други. В момента, така че може и да ни подмине. Но едва ли ще ни подмине този път, защото в крайна сметка причините за спадът на европейската икономика, за които ти питаш, не са просто някакви търговски войни. Да. Икономика, политика, идеи, идеология, светоусещане, образ, който си изграждаме, всичко това е много силно взаимно свързано. Един
Един теоретик ще каже, че от икономиката зависят всички останали други неща. Друг пък ще каже, от всички останали други неща, политиката зависи икономиката. При всички случаи имаме взаимна връзка. Точно и ако така. В политиката най-важното ви екипи... е, че са взаимно обвързани и си влияят. Разбира се, ако в едното ви екипи, а Европа е раздирана от всякакъв вид противоречие в момента, хванете джендърското противоречие, хванете националистичното и бежанското противоречие, мигрантските кризи и мигрантските потоки, потоци, пакт за, мигранти, за мигрантите и така нататък. Всякакви културни, цивилизационни, икономически, социални противоречия вътре в Европа. Е, какво да очакваме? Да работи икономиката ли? Да. Няма да. Как. Няма как. Защото това с културата всъщност е полето на духовното. То определя мотивацията ни да работим или да не работим. България растеже във всички случаи по-добър от някои други държави. Защо толкова много протести напоследък? Държавата ври и кипи от протести за доходите, за цената на горивата, за цената на гражданската отговорност и така нататък и така нататък. Защото това, което отчитаме на макроекономическо да. Ниво, всъщност на мезо и на микроекономическо ниво не го усещаме. Просто тук имаме две скорости. Едната скорост там, дето отчитаме, и другата скорост нашия там, дето живот. Преживяваме. Да. Много е голямо противоречието. Ето за това са протестите, въпреки че се отчитат някакви резултати, в които дори не сме склонни да вярваме.